Старт. Цигански хорор, цели 4 такта. Изпълнява се цялото последния начин. Раз, два и, раз, два и, раз, два и, раз, два и. Ако се вади ръце, имаме следното. Раз, два и, раз, два и, раз, два и, раз, два и. Първи такт. Имаме топка с десен крак, т.е. прибиваме с удър крака. На 2 стъпваме назад, на 3 стъпваме на десния крак отдясно. Втори такт. Стъпка отпред с левия крак, в страни по посока на хората десни и отзад, т.е. кръстосване. Ще направя първи такт, два такта и след. Т.е. раз, два, три, раз, два, три. Става свободен десен крак. Два такта подред кръстосване. Първо в дясно, като тялото ни гледа към центъра на тялото, после в ляво. Стъпка на десен, кръстоска, връщаме се, стъпка на ляво, кръстоска, връщаме се. И отново с стария такт, но с друго продължаваме това повторение. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. На музика изглежда последния начин.